най-накрая отново спорт. И то 2 часа. Отдавна не сме идвали в този салон. И се надявам да играем най-накрая в футбол. Момиче срещу момчета би било супер. Не, нямам желание за футбол. Искам нещо да правим на лостовете. А, лостове или футбол? Аз не искам. Искам баскетбол. Не, аз искам брейнбал. А пък аз искам нещо друго да правим. Няма да ги правим тези неща. Със сигурност ще играем в футбол, ще видите. Здравейте, деца! Днес ще играем нещо, което желаете от много седмици. О, най-накрая, футбол! Супер! Не, футбол! Изобщо няма да е това. А, супер! Тогава ще играем на лостовете. Ще ги донеса. Не, това е чак в 4-5 клас. О, супер! Значи сега ще правим нещо друго. Не, сега ще играем народна топка. Какво? Никой от нас не е искал народна топка. А сега 2 часа. О, да, аз исках народна топка. Супер, че ще играем. Не, честно. Айде нещо друго. Юлиан, ще бъде забавно, ще видиш. Народна топка, момичета срещу момчета. А, момичета срещу момчета? Не, по-добра идея имам. Хайде. Ще играем учители срещу ученици. И понеже аз съм единствения учител, всички топки са при мен. Така, иначе нямаше да е честно. Така че започвам с 4-те топки. Не, честно, но така ще ни оцелите. Ние тук сме натясно. Юлиан, не е чак толкова лесно. Започваме. Юлиан, ще бъде забавно, много забавно. Виж, аз обичам народна топка. О, оцелиха го в лицето. Излизам ли? Мразя народна топка. Ето, виждате ли? Това 2 часа ли ще го играем? Не е честно. Да, 2 часа. Или докато спечеля. Така че на твое място бих се скрил. О, Юлиан, ако не преживея, само да ти кажа, че те харесвам. Много добър човек си. Идва топката. А, не, ще те спася. О, не, лицето ми. Не, честно, защо в лицето ни оцелваш? Протестирам. Да, Юлиан, не можеш да протестираш. Можеш само да бъдеш оцелен. Пази се. О, не. Пазете се. Може би имаш шанс, но не мисля. О, всички ми боли. Какъв е вкусът на загубата? Кажете сега. Не, честно. Нямахме никакъв шанс. Всичките топки бяха при вас. О, малкия Юлиан иска да плаче ли? Знаеш ли какво, Юлиан? Може да не се оплакваме тук, а направо да отидем при директора. Не е честно. Да, знаеш ли, права си. Отиваме. Сигурност го няма в плана на учителите. Господин Чирих. Ало. Господин Чирих. Още 5 минути. Господин Чирих, не можете да спите. Вие сте директор. Какво? А, да, да, това беше само тест, разбира се. Точно това не трябва да правите в часовете. Напоследък съм толкова уморен с бременността на съпругата ми. Разбира се, но имаме проблем тук. Искаме да се оплачим от господина по физическо. Да, не е честно. Искахме да играем нещо друго, а той ни принуди да играем народна топка. И то той да ни оцелва всичките. Какво? Аз съм учител и решавам какво да правим. Ами да, деца, той тук има право, той е учител. Той решава. Но не беше честно, защото той беше срещу всички нас и всичките топки бяха при него. Ами, съжалявам, но така седи в плана на учителите. Не, честно, не вярвам това. Как така? Пише ли, че всичките топки са при учителя? Съжалявам, Мия, но наистина да учителя има право. Аз така го написах в плана, че учителя е срещу учениците. Съжалявам. Но това изобщо не е честно. Айде да плуваме нещо. Другите първокласници плуват. Да, защо не плуваме ние? Искаме басейн. Да, деца, съжалявам, обаче
Чак във втори клас ще плувате, защото нямаме свободен басейн. Да, и аз исках да плувам с вас, обаче чак следващия клас, защото нямаме басейн свободен в момента. Ние вкъщи имаме басейн. Може там да плуваме. Вярно ли, Лен? Имате басейн? Мислиш, че ще имаме място за всички? Разбира се, господин Чилик, ще има място за всички. Може цялото училище да дойде, ще направим празник на училището. О, колко яка идея, празник! Сигурен ли си, че ще има място? Да, разбира се, аз съм Юлиан Флагъл, при нас всичко е възможно. Може би не трябваше да говоря толкова много. Ами, мисля, че е много добра идея. Може да направим един урок и след това празник. Би било забавно. Добре, така ще направим. Много добра идея. Ще говоря с майката на Юлиан. А ти, Юлиан, ще се погрижиш ли да приготвиш басейна? И тогава ще се проведе празника при семейство Флагъл. О, да, разбира се. А сега как ще кажа на мама? Чухте ли, хора, ще има празник при поплуване при семейство Флагъл? О! О, би било супер! Да, ще бъде много хубаво. Аз само как да преживея вкъщи. Добре, сега да кажа на мама. О, те говорят с нея. Деца, изобщо няма да го слагаме под въпрос. Не е достатъчно топло, няма да плувате в басейна. Но, мамо, ние искаме да поплуваме, моля. И аз искам да плувам. А, хубава идея. За басейна ли говорите? Няма да стане ли? Сега как ще я питам цялото училище да дойде тук? Аз решавам, аз съм майка ви, така че няма, не е време за басейн. Хайде, ема, да се качваме и да се лъпваме в банята и да си представяме, че ваната е басейн. Мамо, на основа тази тема, може ли да говорим за басейна? Юлия, сега и на теб ли трябва да обяснявам? О, чакай, телефона звъни. Здравей, господин Чирих. Пак ли Юлия нещо е направил? Не е направил. Нещо хубаво е направил. Какво? Аха, добре. Какво? Празник при нас? В басейна? Юлия не казва, че всички могат да дойдат? Да, мамо, това исках да говорим, так му. Не можем ли да направим тук празник попълване в басейна с всички? Юлия, не можеш да си сериозен. Как цялото жилище ще се побере в нашия басейн? Ти добре ли си? Так му го забраних на Хана и Ема. Но, мамо, помисли за моето бъдеще в училище. Директорът ще се зарадва, ще ми направи добро впечатление и ще се отрази добре на успеха ми. Юлиан, това е добър аргумент, знаеш ли? Добре, но как да се справим? Да, разбира се, аз не говоря само за забавлението в басейна, а по-важно е успеха ми в училище, разбира се. Добре, Юлиан. Ще го направим. Само да извикам Чичо Стефан. Можем да ходим в басейна, много яка новина. Браво, Юлиан, супер! Да, може да извикате приятели. Само се чудя как ще се поберем всички в басейна. Опа! Клодия, разбирам, че искаш тук да доведеш цяло училище. Обаче ще е малко трудно да разширим басейна. Как така ще е трудно? Разбира се. Ти можеш всичко. Клодия, спокойно. Просто трябва да направя още един басейн. Много е трудно. Но нямаме повече място. Трябва да го разшириш малко само. Добре, Клодия, оставим. Ще измисля нещо. Ще извикам приятели, колеги и ще измисля. Добре, как да ви кажа, но възможно, че няма да се получи с празника, защото няма достатъчно място. Мамо, не бъди толкова песимистична, че Чичо Стефан ще измисли нещо. Той е много добър. Да, и аз така мисля. Има ли нещо, което той да не е успял да направи? Здравей, Клодия, успяхме да го направим. Не питай как. Извиках архитект от друг град и той помогна. О, вие сте идвали в моето кафе. О, да, съм ваш постоянен клиент. Какви донати правите? Толкова са вкусни, разбира се. Нещо специално? Да, не си много специално. Нищо такова не е имало по света, само тук, при вас и в кафето ти. Супер! Вау!
Басейна, какво е това? Как си го направил? Уау! Да, това е басейн на два етажа. Понеже нямахте място настрани, но имаше място нагоре, така че решихме да измислим да направим същия басейн отгоре. Уау! Това ще сме известни по целия свят. Единствения басейн на два етажа. Уау, Стефан, ти надмина себе си. Такова нещо не съм виждала. Да. Ми тогава хубаво да си прекарате и да не се притеснявате. Еха. Какво ще кажете сега, хора? Уау, много яко. Такова не сме виждали да сега. Или много готино, но аз ще стана долу, защото ме е страх от високо. Аз пък отгоре ви виждам всички, много яко. Деца, ами аз исках да преподавам малко един урок, обаче май направо да преминем към празника. О, колко як басейн. Жалко, че моите приятели не са тук, но нека да снимаме и ще им покажа снимки. Като за училищен празник е много яко, но мисля, че после трябва да махнем басейна, защото какво ще правим с него? Не може да бъде. Защо ние в семейство Шнозел нямаме такъв басейн? Ей, Нил, виждам те от тук. Харесвам този басейн. Много яко. Какво се случва тук? Защо имаме два басейна вкъщи? Клаудия, това планирано ли е? Или Юлия нещо е измислил? Мартин, не се притеснявай, всичко е наред. Направихме го с Чичо Стефан. Идвай! Хора, мога да ви виждам отдолу. Хана, много як басейн. Мислиш ли, че може да се направи басейн на три етажа? Не мисля, че ще стане, но добра идея. Разбира се, имаме Чичо Стефан. Той може да направи и три етаж. Три етажа? Може да се опитам, но не знам. Чухте ли? Може би при следващия празник ще имаме басейн на три етажа. Йей!